И затова говоря високо. Много, много кратко време. Причините ще ги коментираме друг път. Сега само ще ви кажа, че изконно право на всеки български политик е да осигури собствената сигурност при критична ситуация. Бях за много кратко време там. През останалото време бях с семейството и с децата си. Тоест искахте подкрепа? Не, не съм искал подкрепа. Имах нужда от няколко часа да организирам сигурността си. Отговарям. Рано е да отговоря на тези въпроси.